свещен на моите деди, език на мъки, стонове вековни, език на тая, дето ни роди, за радост не, за ядове отровни. Език прекрасен, кой те не рога и кой те пощади от хули гадки. Слушал ли се и някой досега в мелодията на твоите звуци сладки? Разбра ли някой колко хубост, мощ се крие в речта ти гъвкава звънлива? От руйни тонове какъв разкош, какъв размах и изразитост жива. Не, ти падна под общия позор, охулен, опетнен с думи кални. И чуждите, и нашите в хор отрекоха те, о език страдални. Не си можал да въплатиш в теб създанията на творческата мисъл. И не за песен геният и слеп, за груб ръпеще само бил рисъл. Тъй слушам се, откак съм на света, сето е ругателство, ужасно модно. Сето е отзив, ниска клевета, що слетя всичко мило, нам и родно. О, аз ще взема черният ти срам и той ще стане мое вдъхновение. И в светли звукове ще те предам на бъдещето бодро поколение. О, аз ще те обриша от кълта и в твоя чисти и блясък ще те покажа. И с удара на твоята красота, аз хулниците твои ще накажа.